Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути в четвъртък, 18 януари. Атанасов ден е днес, след Антонов ден. А да се честите имениците, разбира се, а сред тях, за моя изненада, признавам си, освен обичайните заподозрени, също са и Ася, и Живко, и Таню, и Тина, че и Нанси. Така пише. Имените дни са повод за подпиване, а за някой и за оливане. Като един 35-годишен мъж, заловен да шофира с 5,02 промила алкохол в Добричкото село Стефаново, вчера около 19 часа. Отчетено е с дрегер, но са му взети и кръвни проби и се чакат резултатите. И не само това. Мъжът е бил и под въздействието на два вида наркотици. Колата е конфискувана, шофьорът е в ареста. Оказало се, че той веднъж вече е бил осъждан за шофиране с наркотици. Явно обаче наказанието му не е било достатъчно. Ето какво ще видите днес в България в 60 минути. Започва ремонт на болнично отделение, заради който местят 30 пациенти в стая с 15 легла. Най-късата и единствената в Североизточна България ски писта след малко в България в 60 минути. Близнаци решиха да се родят на две различни места. Как така? След малко разказваме любопитната история. Нашите екипи днес са в Пловдив, Благоевград, Кюстендил, Бургас, Вълчи дол, София, Велико Търново, Русе, Стара Загора, ето го всичко това визуализирано. Наживо предават Ники Решинов, Деси Малинова, Зорница Илиева, Деси Петкова. Ники и Деси са на линия в момента. Колеги, здравейте, радвам се да ви видя. Ники, най-напред към теб и твоята тема днес. Здравейте от Пловдив. След минути в рубриката ни Приемно време говорим за важни проблеми от бита на пловдивчани. На тях отговаря кметът на града Костадин Димитров. Деси, здравей! Малинова. Здравей, Мариана. Ние се намираме в недостроената част на художествената галерия Владимир Димитров Майсторов в Кюстендил. Дали скоро тя също ще стане част от голямата картинна галерия, ще разберем след малко. Благодаря ви, колеги. Започваме. С рубриката ни Приемно време. В рубриката ни Приемно време, знаете, търсим кметовете или поне представител на местната власт по наболели проблеми. И сега отиваме към Пловдив. А там основните проблеми са забавени пътни ремонти, нередовен градски транспорт. Това е водещото, около което се ориентират хората и задават въпроси. Днес в рубриката ни проверяваме дали тези затруднения за гражданите са сред краткосрочните приоритети, съответно на новата градска управа, или отново ще останат в графата на решени. Още за битовете препятствия, които пловдивчани срещат в ежедневието си, сега от репортера Ники Решинов на живо. Заповядай, Ники. Здравейте и благодаря за възможността да представим проблемите, които пловдивчани ни посочват. Знаеш, Мариана, не веднъж в това предаване сме повдигали темата кога този или онзи ремонт ще приключи, защо има спряна строителна работа, защо са нередовни градските автобуси. Ами, пловдивчани продължават да си задават отговор, да си задават тези въпроси. Днес отидохме на един от булевардите, за който хората твърдят, че ремонтът се е проточил по-дълго от очакването. Булевард Александър Стамболийски е това. Чуйте какво ни казаха там хората, а и какво видяхме на място. Не ми се говори. Не знам още колко години тая улица, Стамбулийски булевард, до кога ще стане, не знам. Просто не знам. Какво е тук? Опишете го. Пълна анархия. Пълна анархия. Всеки прави каквото си иска, всеки взима откъдето кой каквото си, колкото може и това е така. Не, тротуара няма, бордюр, дупка, влезнаха 10 коли вътре. Вчера се ударих в оня кран. Как можеш да сложиш противопожарен кран на средата на светофара? Как ще спре тази пожарна? Откъде да мине? Трябва да блокира цяло движение. Извинявай, не догледам. Няма контрол. Прахоляк и безотговорност и без контрол. Това е. Няма каквото и да го кажем, то чак понякога ме е странно да кажа къде живее. Пловдив в момента е всякъде строителна площадка. Целия. И задръстванията са доста. Който кара кола има доста проблеми.
защото не се знае къде е затворено, къде е отворено. А градският транспорт добра алтернатива ли е? Тук седмицата много рядко работи. Може би през половин час е интервала на движение. Тоест рейсовете не са достатъчно редовни, че хората да слязат от колите? Да, да. Честно да ви кажа, не е много редовен. Какъв за вас е най-големия проблем на Пловдив? Задръстването. Това е по половин и повече час. Чакаш. Особено ако си с деца в кола, е страшно. Ами, ето това накратко е ежедневния бит на немалка част от пловдивчани. Хората ще си кажат, че ако няма ремонти, няма да се случват добри неща в града и до някъде разбира се, че ще бъдат прави, но те са прави и в това да искат контрол от общинските власти, защото в Пловдив наистина станахме свидетели в последните години на забавени такива действия. Господин Костадин Димитров е новоизбраният кмет на Пловдив. Само 2 месеца той е на поста, но очакванията към него са твърде големи, особено след успешните мандати, които имаше като кмет на Тракия и хората продължават да му благодарят за свършеното там. Господин Димитров, имаме ли забавене на ремонта на булевард Александър Стамболийски, Модър Царевец? Това са въпроси от пътни отсечки, които хората се интересуват и чакат те да бъдат пуснати, защото сам знаете, трафика в града е ужасен на моменти. Наистина имаме много започнати обекти. Ще визирам и район Северен, където имахме булевард Дунав, Брезовско шосе. Те вече са пуснати за движение, макар и недовършени. Ако говорим за район Южен, където имаме освен Южен обходен колектор по Александър Стамбулийски, Модър Царевец, връзката между район Южен и район Западен, съответно Даме Груев, Петър Стоев, където вече полагат асфалт, с всички изпълнители ние влезахме в много тесен контакт. Мога да ви кажа, че за Модър Царевец ние проведахме около 4 срещи с абсолютно всички, които са замесени в това съоръжение и изграждането му. Като почнете от НКЖИ, ИВН, ВИК и съответно фирмите изпълнители. И там вече имаме диалог. Ако говорим за Александър Стамбулийски, поели са ангажимент от изпълнителите. В най-скоро време вече да имаме на един участък, който е от кръстовището на Бива до кръстовището на следващия голям магазин. Асфалт. Освен това, ние като влизаме в тесен контакт с тях и ги стимулираме и поощряваме така, молим се за това те да изпълнят малко повече от обекта. С помощта на районния кмет доставихме плочки, за да може тротуара да е цял. Той беше направен просто до половината, плочката е изразна, така че влезнали сме в детайл. Хората питат тези теми във вашия краткосрочен приоритетен план на управленската програма или за дългосрочно решаване. Защото наистина са наболели теми и така вече са една от язвите на Пловдив. Нека да припомним. Христо Ботев – отворен. Булевард Руски в едната посока – отворен. Иван Вазов – възможност за преминаване. Булевард Дунов, булевард Брежовско, Даме Груев, Петър Стоев. Така че етап по етап ние отваряме града с контрол върху изпълнителите и нашите усилия са точно в тази посока. Да бъдат спазни сроковете и да бъдат оповестявани хората, кога ще бъде затворена дадена отсечка за ремонт и съответно с яснота, кога ще бъде приключил самият ремонт и реконструкция. Не спирате диалога и с Националната железопътна компания, и с Министерство на транспорта относно прословутия бетонен мост. Март месец се задава. Последната информация е, че тогава отсечката ще бъде затворена, за да бъде съборена, реконструирана или каквото там предвиждат последните промени в проекта. Ще създаде ли това нов хаос с движението към район Южен? Голямата ни цел беше да отворим една пътна артерия между квартал Южен и квартал Западен и след това да бъде затворен съответно бетонния мост за реконструкция. И това може би ще се случи строкът, който чаха да бъдат затворени двете трасета, може би ще да е 2 месеца, сега се надявам да е 0 месеца. И когато затвориме бетонния мост, ние вече да имаме Модър Царец проходим, мисля, че това наше усилие ще е успешно. Може би проблема, който касае най-много хора, състоянието на градския транспорт в Пловдив. Това е тема, която едва ли е по само вашите възможности. Тук трябва и стабилна държавна стъпка и така нататък, но втория по големина град има тотален хаос с нередовни транспорти, малки автобуси. От години говорим, в това предаване много пъти сме говорили с предишния кметски екип за прословутото общинско предприятие Екобус и нищо от това не се случва. Тук има дългосрочни мерки и краткосрочни. Краткосрочните са с контролите.
контрол на транспортните фирми, които изпълняват градския транспорт в града ни. От три фирми едната изпълнява много малко своите разписания с много малък процент и съответно прехвърляме линия от тази не изпълняваща своите ангажименти фирма към другите. Шестицата вече е в друга фирма, мисля, че там вече нямаме проблеми. Постоянно получавам тази седмица сигнали за автобус номер 7. Надявам се 29 да тръгне в нормален процент изпълнение на разписанията. Вече мисля, че има големи автобуси на английската. Тя мина на едносменен режим и тази седмица нашите проверки показват, че проблемите са по-малко. Полагаме усилия градския транспорт да влезе в ритъм, но това е малко по-дългосрочна мярка. А прословутата система за безкондукторно таксуване остава в сферата на мечтите ли за сега? Очакваме юни месец тя да заработи. Там вече ще имаме ясна представа за това какви пари влизат в превозвачите от билетчетата и ще можем наистина да си направим ясна представа какво се случва с градския транспорт. Благодаря ви, кметът на Пловдив господин Костадин Димитров, с ясна информация и срокове за това кога ще бъдат облекчени дните на пловдивчани в пътно отношение. Чувате, че това ще се случи много скоро. Ники, благодаря ти. Продължаваме сега пак с ремонт, само че не на инфраструктурата, а в болница. Започва дългоочакван ремонт във вътрешно отделение на многопрофилната болница в Благоевград. Проблем обаче е, че по време на пика на заболеваемостта от COVID в момента и сезонните грипове, пациентите ще трябва да се местят в друго и то наполовина по-малко отделение. Както казахме в началото, 30 пациенти, пък стая, то не е и стая, то е сектор с 15 легла. Египът ни провери дали е възможно заради ремонта да се отказва прием на пациенти в болницата. Според епидемиолози, до дни се очаква Благоевград да достигне най-високия си брой заразени с сезонния грип. Много са болните и от COVID-19. И при двата вируса осложненията включват пневмонии, за които често е необходимо болнично лечение. От 5 февруари вътрешното отделение на многопрофилната болница в Благоевград ще затвори врати заради ремонт. Ако се преместиме в уши-нос-гърло, и друг вариант не виждам, леглата са много по-малко. 15-16 легла можем там да заделим, а при нас са 30 и в момента е абсолютно пълно всичко. Ето виждате, че и по коридора чакат болни, едни да изпишеме, други да настаниме. И сега е малко неудобен момента, но ние с такъва нетърпение чакаме така голям ремонт и сега да кажем не сме готови, няма как да стане. От отделението увериха, че вече са подготвили организацията по преместването на болните, но за да не се отказва лечение на нови пациенти, лекарите са на мнение, че трябва да се помисли предварително за разкриване на допълнителни легла. Благоевград има и други такива заведения, които могат да поемат такива болни в туб диспансера, в пулс, но може би трябва и те малко да увеличат своите легла, за да не остане пациент, нуждаещ се от лекар, от болнична помощ, да бъде върнат. Ремонтът в отделението е наложителен, тъй като не всички болнични стаи са оборудвани с санитарни възли. Еми, неудобно е, но като нямат възможност, как ще е удобно? Те също искат да имат пациентите удобства. Искат хората, но няма пари. Направо беше кошмарно по време на пандемията. Само две стаи са самостоятелни, баня и туалетна, а сега още 4 стаи да има. Ние имаме още 11 стаи, така че още 4 стаи ще е добре. И трябва да се разшири даже и да направят по-добро отделение, както в другите места. Ремонтът предвижда да се обновят общите туалетни коридорите, да бъдат сменени врати и прозорци, а болничните стаи да се освежат. Финансирането е на стойност 195 000 лева и е по оперативна програма Региони в растеж, като част от мерките за предотвратяване на последствията от COVID-пандемията. А сега отиваме към една емблематична галерия Кюстендил. Тя е наричана Храма на майстора. Сещате се вероятно коя е, защото ние сме чести гости там. В нейния фонд се съхраняват над 1300 творби на големия художник
Нуждае се обаче галерията от цялостен ремонт. Тя работи без почивен ден, а по фасадата й са видими и сериозни нарушения на облицовката. Има и недовършена част, започната през 80-те години. Деси Малинова сега предава на живо там, за да ни каже има ли добри новини, проект и изобщо план в обозримо бъдеще да бъде започнат такъв ремонт и довършен. Нали така, Деси? Здравей отново. Да, Мариана, има. И добрата новина е, че има осигурени вече средства. Готови сме с проект, идеен проект и въобще цялостен ремонт и цялостна реконструкция на художествената галерия. Владимир Димитров, майстора, която посреща десетки, стотици, хиляди туристи и хиляди посетители ежегодно, защото тук се съхраняват много повече от 1300, разбраха, произведения, оригинали на майстора, а ние се намираме точно в подпокривното пространство, именно на тази недостроена част, която е спрена през далечната 1989 година. Защо и как ще изглежда в съвсем обозримо бъдеще, ще ни каже директора на галерията Валентин Господинов. Здравейте! Да, здравейте! Много се радвам, че съм отново с вашите зрители. Ами, може би трябва да почне да се пояснява вече на хората какво ще се случи наистина с тази сграда, защото някак си хората не можеха да допуснат, че това нещо ще се случи. Първите неща, които искам да кажа е, че всъщност целият проект ще бъде изпълнен в три основни направления на етапа направления. Първият етап е конструктивното укрепване на цялата тази площ, защото има потъвания в двете сгради, така че това е първият етап, конструктивното укрепване. След това място, в което се намираме в момента, ще бъде достроено, ако мога да използвам тази дума, защото то буквално трябва почти наново да се направят някои неща. Да, прекъсвам ви само, за да кажем, и като цяло тази конструкция, която виждаме, ще трябва по някакъв начин да се доизгради, да се запази и да се отремонтира, защото времето си оказало своите следи. Да, когато правихме проекта, успяхме да убедиме конструкторите и архитектите, че всъщност тази част има вече гражданственост и те направиха абсолютно всичко възможно, за да могат да покрият новите изисквания. За да се случи това нещо, беше направен един атриум в следващата зала, което да облегчи натоварването на покрива, което пък и ще бъде едно много интересно място с озеленяване, с пейки, с място за експониране на скулптура, така че това е другото различно нещо. Но не довърших само за третия етап. Това е пълната реконструкция на настоящата експозиция, която настоящата сграда, която е в момента. Тя ще покрива абсолютно всички енергийни изисквания. Цялата фасада ще бъде демонтирана, ще бъде монтирана окачена конструкция с изолация и вече окачена гранитна фасада. Вътре самото пространство е много променено. Ще има зони, които ще са с дървен пот, който ще създава съвсем друга атмосфера. Но естествено, това, което била идеята на архитект Мила Минева, която си отиде при няколко седмици, оберлихте се запазва в цялата сграда. Включително и в тези помещения, които са недостроени. И тук идва вече големият въпрос, за да попитаме господин кмета, има ли вече осигурени средства и можем ли да кажем, че ще започне този ремонт? Здравейте! Благодарен сме на правителството и на премиера Денков, че парите са заложени в списъка с капиталови разходи на Министерство на финансите, който е публикуван в Държавен вестник. От тук на там ние сме пред разрешение за строеж. В момента имаме изготвено съгласуване от Министерство на културата, имаме съгласуване от Регионална дирекция пожарна и аварийна безопасност. Инвестиционният проект е напълно готов и в момента е даден за оценка на съответствие. До 10 дни ще бъде готови оценката на съответствие, след което ще се издаде разрешението за строеж и ще възложим обществената поръчка. Ще обявим обществената поръчка. Значи сме на финалната права, започва строежа. След това, да, след като имаме вече възложена поръчка след избор на изпълнител и разрешение за строеж, сключваме споразумение с Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Какво ще се случи с всички експонати и тази част, която сме свикнали да виждаме, господин Господинов, и която функционира и към този момент? Колко посетители посрещате сега? Това е едното от нещата, което коментираме с общината в момента и с кмета Танасов.
че всъщност наистина трябва да направим всичко възможно експозицията да продължи да функционира, защото цифровите изражения са изключително добри. Ние сме, ако мога да кажа така, основната причина да идват туристи в града ни поне в момента и да се надяваме, че ще има и други причини, но миналата година, когато беше голямата експозиция за 140 годишната на Майстора, имахме посещаемост от за годината са минали над 23 000 посетителя. Тази година 18 000 посетителя, така че това е един поток, който не трябва да бъде прекъснат. Иначе бъдещето е изключително интересно, изключително красиво. Мога с 2-3 думи само така да штрихирам да, това, да, което... Да, да разкрием което, какво ще представлява всъщност вътрешния облик. Това, което е, пак казвам, много интересно, че изцяло е запазен принципа на посещаемост, на обход на посетителите в залата, както го заложила архитект Мила Минева. Тоест този вход, който е в момента, той ще бъде изход, а пък входа е от към хотел Рамира. Той ще бъде с амфитеатрален подход към така наречената зала Антична Палуталия. По стъклени пътеки ще се движат посетителите над северната стена на Антична Палуталия. Която и в момента зрителите, предполагам, виждат. Тя е под нас и може би да, вие го заснехте. Там ще бъдат експонирани мозайки, които са открити от центъра на града, които се съхраняват в регионалния исторически музей в момента. Така че очакваме. Може ли да кажем един начален срок? Месец, два, да сме оптимисти с едно изречение? Надявам се в рамките на два месеца да стартира ремонта, затова и господин ще бъде подготвил експозицията и гостите на Кюстендил след края на ремонта, защото това е сграда, която е от национално значение, а и като една от най-големите галерии, която ще бъде, е и от балканско значение за Балканите. Така че след това нашите гости, освен на скипистите, освен на минералната вода, ще могат да се наслаждават и на това бижу, което ще бъде в Кюстендил, благодарение на държавата. Апропо, ще бъде прекъсно ви, защото наистина трябва да приключим, но до два месеца започва този грандиозен мащабен ремонт на най-голямото бижу на Кюстендил, художествената галерия. Добра новина наистина. Ето какво още ще видите до края на предаването. Очакваме снежни почивни дни. Подробности след малко на живо от Хриси Балинска. Инициатива призовава да отворим раклите на бабите си с благотворителна цел. Следва много интригуваща история. Направо потривам ръце, ето буквално от това, което предстои. Жена от село край Айтос роди близнаци. На пръв поглед ще кажете какво интересно има в това. Даже не са и тризнаци. Ами оказва се, едното бебе е родено в Айтос, а другото в Бургас. Не става въпрос за грешка. Така се е получило, че първото раждане е станало в линейката, на път за болницата, явно близо до Айтос, а второто се е появило в болницата в Бургас. Тази история разказва Давид Сокнаров и Мила Николова. Жена от айдоското село Малка Поляна се обажда на спешна помощ, тъй като изпитва болки в корема. Тръгва екипа, пристига веднага, взема родилката и тръгват да я преведат в родилно отделение. Обаче по пътя започва раждане. Доктор Владимирова е била в екипа, тя е сама. Няма кой да я асистира, тя сама просто се е справила блестящо в движение на линейката и е изродила едното бебенце. Това е особеното, че тук предлежанието на плода е било седалищно. То може да се задуши, да получи асфиксия и за родилката да получи големи разкъсвания, включително и кръвоизлив. До тези осложнения не се е стигнало и екипа на спешна помощ успява да предаде родилката на болницата в бургаския квартал Ветрен, която се оказва най-близка с родилно отделение. Но там изненадите продължават. Не се знаеше, че има даже и второ, когато се ехографски се прегледа, тогава се установи, че има и втори близнак. Просто за нас беше случайно. Пациентката, която е гинекологично, тя е много добре в момента.
Бебетата обаче и двете момченца, едното от които тежи килограми 400, на другото килограми 600, не са в добро състояние. Първия близнак, който е роден по пътя за болницата, е постъпил в много тежко състояние. Постъпи при нас с много тежка хипотермия, тежко общо състояние, наложили се да реанимационни действия в момента. И двете бебета са в тежко състояние поради факта, че са недоносени и незрели. Става въпрос за новородени от една непроследявана, нежелана бременност. А майка, живееща в лоши социално-битови условия. Затова от болницата са уведомили и социалните за случая, а спешните медици Файтус и днес са изродили друго бебе отново в линейка. Около 3 часа пак получихме сигнал. Подават ни, че бременната е в 6-я месец, тръгват за Бургас и по време на движение започва раждането. Аз си мисля, че се превърнахме в подвижно родилно отделение Айтоския филиал. Самия Радко Радев през дългогодишната си кариера е изродил над 20 бебета в линейка на път за болницата. Затова скоро беше награден от здравния министър, но обръща внимание на сериозен проблем, че Файтус няма родилно отделение. Закрито е през 2010 година, от него има нужда. Трябва да вземат мерки. Мисля, че може да се възстанови. Ако отделението проработи и се разкрие на ново родилното отделение, родилки от 5 общини ще раждат тук в Айтоската общинска болница. От ръководството на болницата казаха за БНТ, че се работи в тази посока, но административни пречки, липсата на кадри и конкуренцията от близките болници в Бургас спъват процеса. Много хубава история, наистина, което доказва, че животът побеждава всичко и успява да си намери път и да покълне и да разцъфти. Да се надяваме само, че новородените, всички, които бяха споменати в този репортаж, са добре, живи и здрави са, както и техните родители и техните майки конкретно. Продължаваме нататък и сменяме темата. Виждате, топло е. На много места страната. То топло, то студено. Когато е топло, ние топло искаме да е студено, защото много вируси. Когато е студено, ние студено искаме да е топло. Изобщо, добре, че времето не се интересува от нашите желания. Но така или иначе, през почивните дни е ред на студеното, така че ще имаме възможност да караме ски. Ако искаме, разбира се, и ако имаме възможност. Има части от България, не знам дали сте забелязали, които обаче са равни като тепсия. Много трудно ще каже ски човек там, освен ако не пропътува половината страна. Например, северната част, като погледнете, над Стара планина, всичко равно. Обаче не е точно така. До град Вълчи дол, Варненска област, се оказва има ски писта. Тя е покрита с изкуствен сняг, а ниските температури ще помогнат той да се задържи. Пистата е само на 50 км от морето. Хайде да видим. Това е единствената ски писта в Североизточна България и най-късата в страната. Дълга е 250 метра, а ширината й е 20 метра. Това може да е най-малката ски писта в България, но е достатъчно привлекателна за любителите на зимните спортове. Още през 90-те години на 20 век група ентусиасти направили просека в местността Кошубаир. Началото било трудно. Заради многото премеждия през 2017 година съоръжението спряло да работи. Взето е решение после тази писта да бъде удължена. Изкупени са част от земите, които не са били общински, за да може да се удължи. 5 години е правен ремонт, основен, с ново съоръжение влек, с помпена станция за захранба уръдия за сняг, за да може да се ползва в по-дълъг период от време. Само че тук, за разлика от планината, сняг дълго време не се задържа. Уръдията за сняг пък работят при температури под минус 4 градуса. Но когато работят, мястото направо се преобразява. Варненска писта. Харесва ли всичко, което има сняг? Е супер. Едно време беше с доста примитивна установка за изкачване, така че тази планица е перфектна за тук. Супер е за учене. Борис, готов ли си? Бутай! Тук е истинско забавление, всъщност за жителите на Вълчи дол. Снега не е бедствие, а е повод да дойдат на ски пистата. Повече от 150 домакинства тук имат собствени ски.
Евгений Ангелов и Георги Георгиев от Вълчи дол не пропускат възможността да се спуснат по пистата. Днес Евгений е с ските на приятел на баща му. Аз карам ски от малък, обаче са малки обувките моите и взехме под найем тя за днес. На пистата идват и малки скиори, които правят първите си парзаляния с помощ на татковците си. Естествено, най-голяма е веселбата в коридора на любителите на шейните. И решихме за първа година да доведем Теодор, да видим малко сняг, понеже във Варна няма. Още много семейства пътуват от съседни населени места и водят децата си. За Северо-Източна България, не планински регион, топъл ден, мисля, че е прекрасно. Условията стават за кратко карне, за малки деца е страхотно. Има и много хора, които за първи път идват на ски пистата в Вълчи дол. На някой му е студено, май. Да, замръзнаха ни лапчиките, зато и се качихме на топо. А сняг покрай Варна, това е интересно, приятно. Хубаво е. Благодарение на снега, деца като него, които не виждат сняг, могат се радват на снега. Боби, видя ли снега сега тази година? Да. Харесва ли ти тук? Караш ли? Какво караш? Карам шейна. Как се управлява шейна? Първо го дърпаш нагоре с едно въже и после го пуснах. И после мама пусна въжето и тата не взе. За сега пистата все още не разполага със собствен гардероб. Затова любителите на зимните спортни емоции трябва да си носят ски или собствената шейна. Един снежен оазис във Варненска област. Успяхте да ни изненадате. Наистина, даже Хриси Балинска, нали Хриси? Така подозирала ли си, че има там ски писта? Не бих допуснала, но пък имам добри новини, защото се очакват снеговалежи. Така че освен изкуствения сняг, ще има и естествен, дори в Северо-Източна България. Дано, за да им подкрепи там. Тези ентусиасти, наистина, ще могат да се радват на скиписти, защото те действително са концентрирани в Западна и Югозападна България, където всъщност са и по-високите планини. Да. Обаче наистина това е впечатляващо, как в Вълчи дол има 150 домакинства, които притежават собствени ски. Да, това също е много интересно, защото за хора, които не практикуват редовно, това е твърде изненадващо, но очевидно желанието, пред желанието нищо не може да попречи. Добре. Желаем да се насладим на студеното време този уикенд и ще имаме тази възможност. Казваш и на сняг ще се радваме, нали така? Аз ще разкажа какво ще бъде времето, а пък кой ще се радва и кой няма да се радва, това е друга тема, защото някои се радват на снега, други на студа, трети на топлото. Този ход на мисли. Искам да кажа, че днес максималните температури са в изключително широки граници. От 2-3 градуса в районите с трайни мъгли до около 18-19 градуса в местата, които са чувствителни на югозападен вятър, на север от планините, например Велико Търно. Няма да се изненадам, ако в таблицата до вечера там видим 20 градуса, което е твърде необичайно. Ей, сега ще включим Зорница Илиева и тя ще ни каже, между другото, как е полекото усещане. Със сигурност е като лято и утре ще остане така, но веднага към почивните дни виждаме рязко и съществено застудяване, което ще започне още през нощта срещу събота, ще започнат валежи, които са застудяването, ще преминат в сняг. И отново обичайното, снежна покривка, силен вятър, условия за виелици, така че по пътищата действително ще има отново затруднения, не трябва да се тръгва, ако човек не е подготвен за зимни условия и ако може, разбира се, най-добре е да не пътува в планинските райони, където обстановката ще бъде най-сериозна. Но за всички останали, които обичат снега, можем да преминем към следващата карта и да видим в детайли съботния ден. Сняг навсякъде, температурите ще бъдат почти без дневен ход, дори и с обратен дневен ход, което означава, че през деня с проникването на по-студен въздух ще се понижават и дори в Южна България се очаква да вали сняг, може би единствено в Сандански ще направи традиционното изключение, там ще остане все още по-топло, но очакванията са за почти повсеместни валежи, които навсякъде ще преминат, почти навсякъде ще преминат в сняг, дори и в Северо-Източна България, там където
ентусиастите бяха направили пистата, ще натрупа и тези 20-25 см мисля, че ще им бъдат много добре дошли, както и на любителите на зимните спортове, защото пък в планините снежната покривка ще бъде доста по-сериозна. Валежите ще спират през нощта срещу неделя. На следващата карта ще видим и температурите в неделния ден. Там, където облачността намалее, сутринта ще започне да става много студено, ще падат под нулата, но през деня няма да бъдат по-различни в сравнение с съботния ден. Валежите ще спират най-късно в Рило-Родопската област, но очакванията са до края на неделния ден валежите навсякъде да спрат и да можем да се насладим на... На натрупалия вече сняг. Да, особено в планините. И като казвам планини, да погледнем и какви са температурите в планините. Акцентът няма да бъде върху тях, нищо драматично. Ще се приближават към обичайните за сезона. Акцентът е върху обилните снеговалежи в съботния ден и силният вятър. Така че този ден е само за най-запалените любители на планината и то трябва да са наистина добре екипирани и да не създават работа на планинските спасители. Така, зима, ура! Но със сигурност ще бъде чудесно за всички, които обичат да се въргалят в снега. Но и неделния ден ще бъде също много подходящ. Тогава ще бъде само ветровито, вече снеговалежите ще спират. Това е съвсем накратко за събота и неделя. Една зимна приказка действително предстои и връщане към обичайните за сезона температури. Затова си танцувах моят зимен танц. Току-що го измислих. Така е, мисля, че в планината е по-подходящо за този танц. Що? Не го ли харесваш? Виж, тук мога дори на топчета. Тук няма сняг, няма преспи, няма препятствия. Аз мисля, че и на пистата с топчетата, так му няма да се пързеляш, малко ще потънеш. Но съвсем различно е усещането, знаеш, в планината, да. Така че насравнимо е студиото и, така е. И планината. Дишаш леко, носиш се няколко сантиметра над земята. Така, особено когато има и слънце, да. И сняг, и няма вятър. Това са идеалните условия. Да, това обаче след няколко дни, а днес Търново 18 градуса ли каза? Да, в по-голямата част от страната температурите са над 15 градуса заради мощния пренос на по-топъл въздух от югозапад. Но в районите с трайни мъгли това затопляне не се усеща, тъй като те остават под този топъл въздух. Добре, дай да видим Зорница Илиева дали ще потвърди, да не би пък да е с рокля с гол гръб. Здравейте, Зори! Зори и Деси се, Петкова се включват след малко. Зори, някак си представях да си навън, защото сега говорихме колко е топло в Търново. Така ли е? Като усещане. То е ясно, че е така, щом като си казва, но... Здравейте от Велико Търново. Да ви кажа... Той е ден от моя живот. Остава като деня, в който не разбрах какво е времето, защото толкова много работа имах. И сам в колата и в офиса, само докато слизах и се качвах, установих, че наистина е странно топло. Ама само ми стигна времето да отчета, че нещо топло става времето до там. Не мога повече да ви кажа нищо за прогнозата за времето. А сме вътре в едно много хубаво... Наричат си го организаторите пространство. Солидария се казва. Какво красиво име. Какво стои зад това, ще ви разкажем след малко. Добре, заинтригувани. Сега да видим и Деси какво разказва днес. Здравей, Деси. Здравей, Мариана. Ние ще ви разкажем за една птица, която преди 10 години е изчезнала от природата на България, но след 10 години, благодарение усилията на специалистите от Зелени Балкани, вече е в нашата природа. Птицата е белошипа ветрушка. Повече подробности след малко. Ох, тази мъничка птичка, душичка, белошипа ветрушка. Разказваме за нея от много дълго време, от няколко години. Аз така и не мога да й запомня името. Не знам защо, може би от COVID-а имам някакви увреждания трайни, мозъчни, но това е положението. Нищо важното е да повтаряме и да се затвърждава информацията, нали, Хриси? Добре, очакваме с нетърпение всичко това и продължаваме след малко.
Направо минаваме към хубавата новина от Велико Търново. Група млади хора там успяха да създадат клуб с интересното име Солидария. Вероятно, той идва от солидарност, а целта е повече хора с общи интереси да го посещават и да се сближават. По какъв начин и за какво ще се борят тези хора? Включваме сега на живо Зорница Илиева, за да ни разкаже подробно. Зори, заповядай. Благодаря. Да ви кажа, подмладих се, докато си чаках един час да ми дойде тук да се включим с тези млади жени, момичета на 15 години, на 20 години, съвсем млади деца, мога да кажа, за мене сте вие, обаче много ви се възхищавам, защото вие по този начин показвате най-голямото качество на младостта. Да врите, да кипите, да измисляте хубави неща, да се раздавате. Деца вика, здравейте, казвам на Виктория, на Полин и на Яна. А те са само част от групата на Солидария. Солидарност идва, нали така? Точно така, да. Вики, разкажи ни, вие заедно сте, няма един автор, няма първи, няма втори, вие сте заедно една компания, приятели, съмишленици. Какво стои зад Солидария? Ами, Солидария, както казахте, от Солидарност идва, това е едно място за взаимна помощ. Точно това значи солидарност, за тази обществена подкрепа и любов, която толкова много искаме да виждаме повече в нашето общество, тук във Велико Търново и въобще навсякъде. Ами да, ние сме една група от млади хора, които усещаха нуждата да създадат място, където да събира още повече хора и заедно да се борим срещу несправедливостта, която виждаме в света. Верно ли виждате това нещо и ви тревожи? Да, със сигурност има много тревожни неща в действителността ни. Тоест да кажем, Солидария, както аз и мислех тая сутрин, не е място за култура и изкуство, само да гледате филми, да четете книги, а по-високи цели си поставяте. Така ли, Полин? Да, определено. Освен с цял информация, нали, както каза и Вики, ние се целим да сплотим голяма общност, нали, хора, не само колектива тук. Та се надяваме да стигнем до възможно най-голяма маса и да бъдем чути ние и да бъдат чути гласовете на хората, което всъщност е най-важното общо взето. Първа точка, да бъдем чути, да бъдем разбрани и да имаме още и още съмишленици. Сега, вашата идея общо ви хрумва, разбрах миналата година към пролета и вече от една седмица имате и това истинско място. Физически има къде да се събирате. Солидария си има и пространството си има и фактическо място. Клуб стая, тук да идват хората. Кажете ми конкретно, вие и преди да имате това пространство, вече имате доста инициативи реализирани, хубави са те зад гърба си, избройте ми ги набързо да видим какво сте свършили. Участваме в организацията на протестите покрай 25 ноември срещу домашно насилие на жени. Също така имахме различни феминистки дискусии и работилници тук в града. Също така реализирахме един много голям и прекрасен фестивал, Спектър се казваше. Той е в подкрепа на хората с аутизъм и цели да информира възможно най-голяма част от обществото ни какво е да си невроразнообразен, какво е да си с увреждане. И да, това са едни от най-големите ни постижения. Много, зад много сериозни каузи заставате. Чуват ли ви хората? Идват ли? Има ли вече съмишленици? Два протеста имате зад гърба си. Как се случиха? Казваме непрекъснато, че някак си Фейсбук, социалните мрежи са място, където прегаря енергията на човека и го спира да излезе активно навън. При вас как се случиха нещата? Ами, всъщност виждаме, много пъти сме го дискутирали, виждаме много положителен отзвук от нашата общност. Има хора, особено нашата възраст, които се... също са готови да се борят срещу тия неща и са готови да излезнат. Виждаме много добре сформирана общност в София, в столицата, но много рядко в по-малки населени места, като тук. И точно това се опитваме да променим. Малко сте като пионери. Така е, да. Наистина така е. Вие не сте първата такава чудесна общност от хора съмишленици за Велико Търново. Слава Богу, направо ви правим реклама сега. Това е една от целите на нашето предаване. Но ние разказваме и за движението на... за Движи се непрекъснато, което прави Търноворън. С Варуша 24, този страхотен фестивал.
ставаме традиционалисти в това, имаме вече традиция зад гърба си, вие сте поредното такова. Защо обаче вие се борите и искате да имате съмишленици за правата на жените? Смятате ли, че ние жените и вие сте млади жени, имаме проблем с правата си? Конкретно. Със сигурност има какво още да се прави по тази тема, нали? И смятам, че тепърва сме в началото. Какво право, например, ти усещаш, че си ощетена? Че си преиграна в нашето общество? Така, ами със сигурност всичко това в работната среда най-малко, нали? Как мъжете изместват жените, защото са по-силни и могат повече. Това изобщо не е вярно и всички сме наясно, но трябва някой да го каже, за да се промени. Благодаря ви много, момичета, свърши ни времето, обаче вече всички разбраха за вас, който не е разбрал. Ние сега тепърва ще има Марианка тук много инициативи в града, от тях разбрах от момичетата, така че ще следим и ще следващия път нещо ще се случва, когато говорим. Сега само направихме заявка. Това е да уважим големите усилия на тези млади хора, да се сближават, за да се борят включително и за това, което нас ни възмущава и за нашите права. Страхотно е това. От Велико Търново, Солидария. Благодаря ти много, Зори. Освен това има и добавена стойност, разбирам, този клуб Солидария. Подмладява се човек, както ти каза. Когато се доближи до тези хора, очевидно пълни с енергия. Обаче не само младите са активни, а и хората в по-късна възраст, и следващият пример е показателен за това. Пенсионери от Рус организираха инициативата «Изплети с ръце, дари сърце». Идеята е хората да надникнат в раклите на бабите си, да намерят и създадат плетива, които да дарят на настанените в дома за възрастни хора Възраждане в града. Повече за това какво са подготвили и какви плетки са използвали, ще научим от Теодор Стамболиев, който явно специалист по плетките. Първи. Здравей, Мариана, здравей от фоето на доходното здание. Зад мен има истинско пиршество на различни плетива от всякакъв вид. Терлици като този, но повярвай, това не е само една разцветка. Има безброй разцветки, безброй техники, които са наредени тук на няколко маси. Тук има елеци, шалове, виж какви красиви ръкавици. Например, са ушили хората от Съюза на пенсионерите в Рус. Ето и тази питка, която след малко ще бъде разчупена. Повярвай ми, изглежда наистина много вкусно, но след малко. А повече за тази инициатива ще ни разкаже госпожа Мария Савова, председател на Съюза на пенсионерите в Русе. Тук са и двата нейни талисмана, които също ще кажат няколко думи. Госпожо Савова, каква е тази инициатива и как се сетихте? Към кого е насочена? Добър ден! Добър ден първо на всички зрители, добър ден на нашите гости, добър ден на нашите слушатели. Добре дошли на днескашния празник. Близо един месец нашите пенсионерки им прави чест, че с такова достоинство, с такава радост осъществиха тази идея и всичко, както виждате, е посочено на тази изложба. Колко неща са наредени тук? Виждам страшно много неща. Много експонати има. Плетките, които са осъществени, са лицева, обратна или опакова, както я наричат някъде, смесена, а имаме и плетки, които са на една кука. Откъде ще отидат тези неща? По предварителна уговорка с директорката на старческия дом Възраждане, ние от тук отиваме при възрастните хора и правим дарения на всички тези плетива. Чудесна инициатива. А сега нека да ви представя моят асистент и сътрудник Павел. Павел Петров. Господин Петров, с какво сте се захванали тук да плетете? Отдава ли ви се? Плетем с моята баба. Това е моето внуче. Телевизионно внуче и го уча да плете декоративни възглавници. Декоративни? А възприема ли, схваща ли? Да, виж, добре хвана куките, преждата. За начинаещи, само да се уточним, понеже не съм от най-сръчните. Нека да пробваме една плетка. Възможно ли е? Покажете му, госпожо. Аз да му покажа. Добре. Така, куката. Куката. И така. И така, ли? И така. Хайде ти там. Получава се, да, като за първи път. Аз съм му дала по-лесна. Абе, не е много лесно.
Аз си мислех, че е по-лесно, отколкото изглежда. Да, но виждам, отдава му се, отдава му се. Може и по-добре. За колко време може да се изплете това? Еми, това нещо, ама то не мога да плета непрекъснато. За 2-3 дена и на възглавничка мога да я изплета. А вие предавате ли на вашите деца, внуци, внучета? Тя ми е водещата в нашата група. Аз съм изпълнителя, тя е техническото лице. И правим декоративни възглавнички. И до сега съм изплела май към 100. 100 възглавнички. А все пак, как мислите, Павел има ли талант? Мога да се присъединя към вас. Трябва да го прибира от дома и да му предавам малко по-така. Ами приберете го. Ами да, аз имам свободно време, след 5 часа идвам. След работа може и да го вземете при вас, да. Ами, както виждате, това е от нас една наистина много хубава и благородна инициатива на Съюза на пенсионерите в Русе. Дано повече такива хора да има и млади като Павел да усвояват това изкуство и занаят. Дали е занаят или изкуство, според мен и двете. Това е от нас. Тео много ловко, не знам дали го забелязвате, успява да се измъкне винаги от такива демонстративни неща. Когато показва ледена парзалка, не се парзаля. Когато показва плетиво, все намира един Павел, който да му плете. Но ще го хванем и него в крачка и няма да има избор. Така че да покаже и някакви свои умения в ефир. Тази година се навършват 10 години от завръщането на белошипата ветрушка в България. За този период общо 1315 са младите птици излюпени, освободени в природата и за отглеждането и адаптирането на които екипът на Зелени Балкани е полагал грижи. Защо е толкова важна една толкова мъничка птичка? Сега ще разберем от Деси Петкова и Иван Янев зад камерата. Деси, здравей! Здравей, Мариана. Ние сме в спасителния център Зелени Балкани, където тук можем да наблюдаваме белошипите ветрушки от всички агли в техните волиери. Специално заради теб попитах как е латинското наименование на белошипата ветрушка. Falco normani се казва, ако не бъркам, но сега до мен е доктор Христина Клисурова. Доктор Клисурова, завърна се белошипата ветрушка у нас, но каква е причината тя да изчезне? Интензивното земеделие, използването на химикали в селското стопанство, отровите, които се поставят за неприятелите, разораването на пасищата, които са местата, в които белшипите ветрушки се хранят и превръщането им в обработваеми площи. Всичко това е довело до изчезването на белшипата ветрушка в преди около 50 години. Казахме, че за 10 години, откакто вие полагате всички тези усилия за завръщане на ветрушките у нас, на белошипата ветрушка, над 1300 птици вече са освободени в природата. Как беше поставено началото? Началото бе поставено през 2013 година, когато една група от 25-дневни белошипи ветрушки пристигнаха в спасителния център от Испания. Нашите колеги, с които ние тогава работихме при първата, всъщност първите стъпки за връщането на този вид правихме заедно. Те имаха така опит, който принесохме при нас. Тези 90 ветрушки, те бяха настанени в сакарското село Левка, в специална адаптационна волиера, откъдето, след като пораснаха още същата година, бяха освободени. 2014 година, тъй като белошипите ветрушки са миграционен вид, 2014 година ние се опасявахме дали въобще ще се върне някой от тях, така, тъй като за пръв път въобще в България се работеше по този начин. А за наше щастие, малко по-малко от половината се върнаха. И 2014 година се излюпи първото малко. Затова и казваме, че 10 години, откакто 24-та година, правим 10 години, откакто вида се завърна при нас. Имаме въпрос. Да, Мариана, слушаме те. Разказваме за белошипите ветрушки, както и за всекакви малки същества, пернати, бозайници, какви ли не, от любов и уважение към живота, извън човешката му форма. Обаче, някой сега, вероятно, би си казал, какви толкова усилия, това е просто една малка птичка, голяма работа.
Какво бихте му отговорили на този човек, който мисли по този начин? Веднага питам доктор Клисурова. Въпросът на Мариана е, че много хора си мислят, нали, толкова много усилия положени за една малка птичка да се върне в природата. Какво толкова? Ами толкова е това, че аз, на мен много ми харесват две така определения по въпроса. Едното е, че ако започваме да... Ако ставаме причина за изчезването на видове в природата, а ние хората ставаме причина за изчезването на видове в природата, в крайна сметка ще изчезне и нашия вид, защото околната средата, която ни заобикаля, е една много крехка система, в която не бива нищо да изчезва, да се губи, защото тогава се нарушава баланс. Всъщност идеята ние не сме група хора, които са страшно много привързани към биошипата ветрушка и не могат да живеят без нея. Ние сме хора, които искаме, така на по-мащабно казано, нашия вид да продължи да съществува на планетата. Тоест, ако искаме хората да ги има, да живеят добре, да бъдат здрави, ние не трябва да ставаме причина за изчезването на видовете. И другото, което, нали, в този контекст много ми харесва, имаше едни видеа, се въртяха на времето, е, че природа е имало и преди човешкия вид, и океани, морета, реки, растения, животни. Тази същата природа ще има и след като нашия вид си отиде, така че само единствено ние нямаме нужда, ние имаме нужда от природата, не природата от нас. Тоест в наш, само единствено за, в наш полза е ние да имаме по-благоприятна околна среда. Тъй като казахме, че белшипата ветрушка е миграционен вид, аз сега ще попитам Йорданка Василева, която зорко ги следи тук. На къде мигрират? Белшипата ветрушка мигрира в Африка, на територията на страните Чад, Нигерия и Нигер. Това е дълъг път. Минават през пустинята Сахара, минават преди това през Средиземно море, има много опасности. И се завръщат една доста по-малка част от тези, които са тръгнали на миграция. Има един прецедент тази година, който ни споделихте, че някои от велшипите ветрушки са отказали да мигрират и са останали тук в България. Да, точно така. Ние освобождаваме велшипи ветрушки по два метода в момента. Освобождаваме нулево годишни, т.е. новоизлюпени велшипи ветрушки. В момента вече е малко тъмничко, бих могла да покажа. Тук на видеонаблюдението. Ето тук, от тези кутии за освобождаване. Това е един специален модул. Тук има възрастни птици, които служат да привличат външни диви ветрушки, да ги задържат там. Но служат също и да подхранват малките ветрушки, които освобождаваме. Другата методика, по която освобождаваме, е едногодишни. И част от тези едногодишни птици, т.е. само две от 11, които освободихме, останаха и не мигрираха тази година. Това е прецедент. Искат да бъдат в България. Аз отново се връщам при доктор Клисурова, за да попитам с какво белошипите ветрушки, както казахме, те са част от природата, но с какво са полезните? Менюто им е изцяло от насекоми и съвсем малко мишевидни гризачи. Затова казваме, че те са приятели, помощници на хората в борбата с неприятелите в селското стопанство. Изяждат страшно много скакалци, штурци, сколопендри, попови прасета и дребни мишевидни гризачи. Това са ползите от белошипата ветрушка. А ако и вие искате да видите тези малки сладки птички, може да заповядате или тук в спасителния център Зелени Балкани, или в Свиленградското село Левка, където наистина ще може да научите всичко за тези птички. Деси, благодаря ви за това пряко включване. Поздрави на целия екип на Зелени Балкани. Обожавам България в 60 минути да гостува на Зелени Балкани. Обожавам тези хора и каузата, на която са се посветили, да възхваляват, да опазват и да подхранват живота на тази прекрасна земя. Така се разделяме до утре в 5 без 5 следобед. Желая ви много хубава вечер и трепетно очаквайте зимата. В събота и неделя ще продължи 2-3 дни, не повече.